Сега предстои да видите ексклузивно интервю с световна звезда. През целият си живот той отстоява правото си да прави това, което най-добре може – да бъде актьор. Прави каскадите си сам, в които участва, целува партньорките си с жар и плаче като малко дете. Той е от избраните. Той е от любимците на Холивуд. Той е Аарон Екхарт. Аарон Екхарт е световно известна филмова звезда, която има зад гърба си повече от 50 филма. Започва кариерата си от най-низкото стъпало в Холивуд с малки роли в телевизионни сериали и реклами. За да свърже двата края, работи като барман, шофьор и строителен работник. Едно от най-известните му участия е във филма Ерин Брокович с Джулия Робъртс. Следват успешните ленти Благодаря за пушенето, Вкусът на живота, Черната талия и Черният рицар. Негови партньори са били почти всички холивудски звезди, сред които Дженифър Анистън в романтичния филм Любовта се случва и Никол Кидман в драмата Заешка дупка. Печели много филмови награди през годините, както и номинация Златен глобус за ролята си на лобист във филма Благодаря за пушенето. В момента актьорът снима заедно с холивудската актриса, родена в София, Нина Добрев. Срещаме се на снимачната площадка в Солун, за да говорим за живота, кариерата и пътя до тук. Господин Екхарт, ето ни в Солун. Снимате новият си филм. Какво можете да ни разкажете за него? Казва се The Bricklayer и е класически шпионски филм. Рени Харлин е режисьор. Той е великолепен. Страхотен екшен филм за тухладжия, който е бил в ЦРУ. Напуска го, после пак се връща и се заплита в проблеми. Много се забавляваме и снимаме навън, на улицата в Гърция. Невероятно е. Толкова много история. Много е забавно. Гледах как репетирате каскадите си. Знам, че обичате да снимате сам екшен сцените си, не с дубльори. Защо? Харесва ми да се бия. Харесва ми да тренирам бойни изкуства. Джиу-джитсу, бокс. Знам, че не мога да направя всичко, но ми харесва. След страхотен работен ден, просто танцуваш с тези професионалисти. А и е добре публиката да ме види как аз раздавам юмруците. Как се боричкаме, как се нараняваме. Мисля, че добавя стойност към филма. А рискували ли сте живота си за филм? И ако да, за кой? Чупил съм си ръцете. Два пъти. Наистина съм удрял хора. Опасно е. Размахваш юмруци точно до лицето и ако не го направиш перфектно, особено като се биеш с други актьори, които не се занимават с борба, аз се бия с каскадьори, така че дори да ги ударя, са добре. А като се биеш с други актьори, е малко притеснително, защото не всеки актьор знае как да нанесе или приеме удар, така че може да стане опасно. А кои филми предпочитате? Драмата или екшена? На 54 години съм, така че устарявам. В перфектна форма сте. Абе, ставам. Харесва ми да съм навън, да се разхождам по улиците на красиви градове като този. Винаги ще обичам актьорската игра. Тя е голямата ми любов. Драма, истински емоции и мисли пред камерата. Да се свържеш истински с някого. Но с годините вече не искам да плача във филми, а искам да се забавлявам. Тези са толкова забавни, да се биеш, а и са нереалистични битки. Изправям се срещу 20 мъже и ги препорвам всичките, което никога не би се случило в истинския живот. Просто обичам да се забавлявам като снимам. И това е перфектен филм за това. Кога започна мечтата ви да станете актьор? Какво ви наклони към това? Преместихме се с семейството ми в Англия, когато бях на 13. Там започнах да се занимавам с театър. На 14 години бях в първата си пиеса и после продължих да се занимавам с това. На 14 си казах, това искам да правя и никога не съм имал втори избор. Ходих на училище, на университет, заминах за Ню Йорк. Дълги години така и не получих работа. Бих казал на младите актьори, бях в Ню Йорк 4 години и никога не получих ангажимент. Еха. Повечето хора биха казали, откажи се. Аз просто знаех, че ще стане.
Един приятел направи филм. Той пожена успех. Стигна до Sundance, до Кан, всички фестивали. След това животът ми се промени. Преди 25-26 години. Помните ли първият си снимачен ден на първият си филм? Какво изпитахте? Вълнение? Страх? И днес още изпитвам страх. Събуждам се в 4 сутринта, репетирам, повтарям си репликите, тренирам, но винаги съм изпитвал ужас от актьорството. А как се борите с това? Като се подготвям. Мисля, Антони Хопкинс беше казал, че трябва да знаеш репликите си отзад напред и обратно. Ако можеш да си кажеш репликите, всичко е наред. Ужас примесен с радост. Усещаш удовлетворение, но изтръпваш от ужас. Винаги изпитвам страх. И пак, казвам на младите актьори да се подготвят много добре. Никога да не приемат нищо за даденост. Да се готвят, сякаш животът им зависи от това всеки ден, в който снимат филм. Да знаят, че са благословени. Избраха ме да играе тази роля. Можеше да я дадат на всеки, а избраха мен и ми плащат. Нося отговорност да се подготвя да бъда възможно най-добър. Така се приготвям. Ако можеше да повторите някой от филмите си, кой бихте избрали? Всичките. Нямате един любим? Заради процеса, екипа, актьорите? Знаете ли, винаги усещам, че мога и по-добре. Да го взема по-сериозно. Не си гледам филмите. Защо? Не знам. А кой ги гледа вместо вас? Никой. Родителите ми, но не съм гледал свой филм от 15-20 години вече. Сигурно трябва да ги изгледам. Всеки филм е специален, но и винаги гледам напред към следващия. Съсредоточавам се върху този, който снимам в момента. За мен той винаги е най-важният филм. Еха, звучи страхотно. Вярно ли е, че сте огромен фен на Кари Грант? Абсолютно. Той ме вдъхнови да се занимавам с актьорско майсторство. Ако погледнете него, никога не е имало друг като него. Така леко и гладко да му се получава. Толкова чаровен. Единствен е. Оставам безмълвен, като го гледам. Толкова непринуден изглежда. Просто ти говори и ти му вярваш. И все пак има такъв чар. Никога не е възпроизвеждан чара му във филм. Особено в днешно време. Като се замислите за звездите сега, Грант е много специален. Обичаме и Катрин Хепбърн във филмите им заедно. Кой е любимият актьор, с който сте работили заедно във филм? О, много филми. Така е, знам. Много велики жени и мъже. Участвах с Том Ханкс и Клинт Иствуд във филма Сули. За мен той беше върхът. Клинт Иствуд или Шон Пен, от тези, с които съм работил. И той с двамата като режисьори. Но пак, те режисират сусета на актьори, каквито са и те. Знаят какво искат актьорите. И това е изключително полезно. Клинт много рядко дава насоки. Почти нищо не казва. Шон също. Оставяте да правиш каквото искаш. Като актьор го оценявам. Иначе съм бил благословен да участвам във филми с Джулия Робъртс, Никол Кидман, Дженнифър Анистън. Обичам да работя с тях. Споменахте Джулия Робъртс. Вярно ли е, че не сте знаели как да карате мотоциклет преди филма Ерин Брокович? Абсолютно. Никога не се бях качвал. Даже си купих един. Държах си мотоциклета пред караваната и по обяд, понеже снимахме в пустинята в Калифорния, обикалях километри и се връщах.
Беше страхотно. Пазих мотоциклета няколко години. Продадох го и после не съм се качвал пак. Винаги се опитвам да направя нещо. Например, за този филм се уча как да редя тухли. Все пак и това е името на филма. В предишния филм се биех в клетка. Не е излязал още, но пак. Винаги уча нещо ново. Вие сте получили толкова много награди през кариерата си. Коя оценявате най-високо? Може би първата ми. Снимахме филм за $25,000 за 11 дни. In the Company of Men беше първият ми филм. Снимахме го с приятел. Той буквално ме пренесе от сервитьор до това да имам агент, да получавам големи роли. Получих няколко награди за него. Той е филмът, с който започна кариерата ми. Беше първият, който промени живота ми. Истинска история, достойна за Холивуд. Не можех да намеря работа, нямах пари. Снимахме го филма, хората нямаха особено мнение за него. Не очакваха много. И изведнъж, бум, стана и животът ми се промени. Летях напред-назад, хората ми предлагаха работа, агенти, всичко. Сякаш излязло от Холивуд и не е спирало. От 25 години не е спирало. Всеки път, като вдигна телефона и не знам къде ще ме отведе. Като този филм, Аран, ела да работиш с Рени в Гърция. Прочетох сценария и си казах, вау, страхотен е. В следващия филм ще обучавам полицейски кучета. Това е предизвикателство. Да, нали? След този филм трябва да се прибера и да се науча как да работя с полицейски кучета. Имате ли домашни любимци? Куче? Имах. Вече не. Имах куче, но почина. Но наистина е предизвикателство. Полицейските кучета, немските овчарки, например, имат доста твърд характер и се изисква постоянство да бъдеш винаги с тях. Ще бъде предизвикателство. Някога мечтали ли сте за герой или роля, която искате да изиграете? Този филм, този жанр, секшъна, класическият герой. Който неохотно става герой, попада в ситуация, в която трябва да действа. Харесва ми. Гледал съм филми, в които ми се искало да участвам, но не мечтая. Бих искал да играя в американски уестърн, преди да остарея. Клинт Иствуд е стандарт в това. Бих искал да режисирам, но ще видим. Може и в България. Аз сте и продуцент. Може, разбира се. Имате ли любимо място в София? Може ли скоро да ви очакваме пак? Знаете ли, последния път, като бях в София, фотограф съм, снимам и филми. Просто се разхождам. Дори не помня къде бях в София. Но обикалях всеки ден с по 10-20 ролки филм за черно-бели снимки и се разхождах с километри, с часове. Снимките, които имам от София, например, някой излиза и попадам на прекрасна сватба на улицата. Влизах, не в домовете, но се доближавах до тях и снимах. Нямах представа къде бях. Не знаех дали съм в опасност или не. Просто се влюбих в страната така. И дори не мога да кажа къде бях. Но беше страхотно да видиш страната по този начин, защото не обиколка скит, а просто виждах отблизо хората. Спирах, пивах по нещо, като Хемингуей. Харесва ли ви работата в студиото и екипа? Всъщност и тук в Солун снимате с български екип. Да, доста хора са познати. Но да, големи професионалисти са. Много внимателни. Габи, например, която се грижи за гардероба ми. Винаги е тук. Толкова е любезна. Истински професионалист. Много ми хареса да снимам в Бояна. Ави развива страхотна дейност там. Спомням си как ме разведе на обиколка, показа ми какви филми, къде са снимани.
Първият филм, който снимах в Бояна, е Черната Далия. Разказва се за 30-те, 40-те или 50-те години на 20 век в Лос-Анджелес. Страхотен филм. Да, но ето, в Бояна, насред София и все едно си в Лос-Анджелес. Същото е и за Кот Лондон. И Кот Олимп. Два пъти. Да, два. Бил съм в София два или три пъти за снимки на филми. Впечатляващо е. А и да работиш чак тук също. Голяма част от екипа обикаля напред-назад. София, доколкото разбирам, е на 3 часа и половина от тук. Да, оттам идваме. Не е тежък път, нали? Напротив, магистрала. Удобно е и... Като знаем, че ще се срещнем с вас, още повече. Благодаря. Беше удоволствие да се срещнем отново и се надявам скоро да се видим и в София. Надявам се, благодаря. И успех на филма, забавлявайте се. Разбира се, най-трудно е да се наслаждаваш.